8 март за мен е малко като Свети Валентин, като сирни заговори въобще. Ето сега ще направя един паралел между 8 март и сирни заговори, въпреки че нали, този така по-християнски празник сирни заговори не може да се сравнява, но това е нали, денят, в който всички искат прошка. И задължителният отговор трябва да бъде да си е простен. Ама как да си бъде простено, ако 365 дни в годината да се грешава, допускам се грешки. Дори елементарни неща, като примерно на родителите си, ако звънат по телефона и постоянно казваш, няма време да говоря, много съм заета. Хората, които са се научили да говориш и да нямаш време едно-две изречения да обвиниш с тях. Това е също, какво да правя този паралел, защото 365 дни имаме, в които да бъдем благодарни, да се държим така, че да не ни е адски неудобно, когато на сирни заговори трябва да поискаме прошка, нали, и знаеме, че ще ни я дадат. По същия начин разсъждаваме за празниците като 8 март и като Свети Валентин, защото да, тогава ресторантите са толкова пълни и сякаш тези празници стават малко по-късни, отколкото искрени. И тая по-късност мен лично ме дразни. Аз не искам да отида на ресторант един път в годината и не искам да получавам това само на 8 март. Дори да кажа не, дори не държа да получавам и цветя. За мен е важно, когато не само на 8 март, и всеки един ден, в който гледам в очите на мъжа, с който живея и който обичам, да се чувствам най-красивата жена на света.